Днес ще приготвим вита баница с спанак. За рецептата ще са ни нужни спанак, сирене, кисело мляко, сода за хляб, масло, олио, яйца, кори за баница и щипка сол. В тиган разтопяваме около 40 грама от маслото и задушаваме почистения и нарязан спанак. Овкусяваме спанака с 2-3 щипки сол. В купа разбиваме яйцата и добавяме натрошеното сирене. В киселото мляко погасяваме содата и го добавяме към яйцата с сиренето. Сипваме задушения спанак към тях и разбъркваме. Разтопяваме и останалото масло и смесваме с олиото. Вземаме лист от корите и напръскваме с мазнина. Отгоре слагаме втори лист, който отново напръскваме с мазнина. Разпределяме равномерно от спаначената смес и завиваме на отпуснато руло. Нареждаме в кръгла тава витата баница и намазваме с останалата мазнина. И ето, сега печем в загрята на 180 градуса фурна до златисто. Бон апети!